Привет, скъпи приятели! Добре дошли в моята кухня. От моята кухня в вашата кухня. Днес ще ви направя една от най-любимите ми рецепти. Рецепта, която е била с мен и с години. С толкова много успехи навсякъде. Тази рецепта е една страхотна торта, суха торта или така наречения кейк, безглутенова и беззахарна. Сега, като кажа беззахарна, това е началото на нашето пътешествие, кулинарно пътешествие. Като кажа беззахарна, винаги значи едно нещо – без рафинирана захар. То самата рафинирана захар сама по себе си са така наречените empty calories или празни калории. Кокосовата захар, ето е тук, кокосовата захар, е от кокосовото дърво, но няма вкус на кокос. Тя има малко повече минерали, малко повече антиоксиданти, което не е хич трудно, защото бялата захар пък няма никакви нула. И в същото време има и по-нисък глюкемичен индекс. И като цяло е по-здравословно. Ако обаче имате проблем с захарта, ако сте диабетик или ако трябва да избягвате захар, тази захар почти има същи калории като бялата захар. Мъничко по-малко, но почти. Така че това не е кейк, с който вие ще отслабнете, но това е кейк, който ще ви даде голямо удоволствие, голямо задоволение. В същото време ще бъде страхотно здравословен. Ако искате да използвате нещо вместо кокосовата захар, използвайте така нареченият еритрол. Еритролът е алкохолен захар, който е на растителна основа и е малко по-скъпичък, но е чудесен за диабетици. Сега, аз няма да го използвам, защото аз нямам проблем с захарта. А пък ако искате, използвайте си бяла захар вместо кокосова захар, ако не може да намерите. Но ако не може да намерите кокосова захар, също може да опитате нерафинирана кафява захар. Кокосовата захар леко мирише на карамел, има чудесен вкус на карамел. И ако трябва да кажа по вкус, най-много подхожда на кафявата захар. Но не е кафява захар, това е кокосова захар. Започваме! Почвам. Искам да ви напомня много, моля, да се абонирате за моя канал и в същото време искам да знам вашето мнение. Така че натиснете бутончето, където пише subscribe, също така натиснете и камбанката. Важно да си поддържаме връзка, да имаме двупътен разговор. Когато аз готва, вие да ми казвате харесва ли ви, не ви ли харесва, как го искате, как не го искате. Днеска ще направим шамфастък лоуф или кейк, който е с шамфастък. Вместо да използваме флауър, ще използваме тези две брашна. Те не са брашна, те всъщност са настъргани на прах ядки от шамфастък и също така чудесен български бадем. Имам 4 яйца, имам 150 грама масло. Това всъщност е шамфастък с зелен лимон и шамфастък. Ето го зеления лимон и малко ванила. И така започваме. Сега, нека да ви кажа, че ползвам безсолна захар, да речем. Поставям си я тук в моят миксер. Първата стъпка е да добавим кокосовата захар към маслото. Както ви казах, може да използвате, ако искате, нормална захар. Пак става, то всъщност това е рецептата, но аз обичам да адаптирам рецептите си да са по-здравословни. Много е важно да го разбиете това много добре. Захарта с маслото трябва да стане чудесен крем. И започваме да го въртим. Отначало много леко, но леко по леко увеличавам скоростта. Идеята е да има една чудесна хомогенна комбинация. Самото масло с... уханието е невероятно. Не мога да ви кажа за какво става дума, защото самата кокосова захар има чудесно ухание. И така, след няколко минутки бъркане, това е идеята. Трябва да се получи чудесна кремообразна, хомогенна... Знам, че е масло, знам, че е захар, но... Сега... Веганите не могат да ядат масло. Ако го правя този кейк веганов, ще е много трудно, защото вижте, използвам яйца. Няма хич да ми е лесно. Но,
Това не е веганов кейк, това е безглутенов и без захарен. Чудесна консистенция се е получила, много съм доволна. Сега какво ще правя? Ще си добавим едно по едно яйцата. Едно по едно ще ги добавим и ще продължавам да бъркам. Окей? Okay? За да могат и те да се инкорпорират вътре. Четири яйца. Леле, видяхте ли какво стана? Ми няма да го отрежа. Това си е моята кухня, всичко става в тази кухня. Ще си го изчиста обаче. Четири яйца. Междувременно добавяме, в момент, в който сме доволни от това разбъркване. Я да видя как върви разбъркването сега. Дали съм доволна? Да, окей. Чудесно е. В момента сега, в който вече всичко е добре инкорпорирано, така, леко обаче малко изглеждат, разбирате ли, защото добавихме яйца към разбъркано масло, като пресечена е. Обаче това да не ви притеснява тази ситуация, да не ви притеснява. Сега продължаваме, като прибавяме сухите съставки, останалите сухи съставки или бадемът с шамфастъка. В същото време и ванилата, да не забравям. А и зеленият лимон. Настъргваме кората на зеленият лимон. Без настъргваме бялото. Бялото на лимона и на зеления лимон, а и на портокал, на всички цитрови плодове е горчиво. То не се стържи. Комбинацията на зелен лимон с шамфастък е невероятна. И това става един красив зелен такъв кейк накрая. Без да слагам цветове, без да слагам есенции. Съвсем натурално си, разбирате ли? Ето, продължаваме да си го настъргваме, да го настържим добре. Искам цялата кора и после лимона, самия сок на зеления лимон, ще си го ползвам за някакъв дресинг или да си го изпия, защото аз обичам да пия лимонова вода. Някой път може и зелена лимонова вода, малко ще е по-горчивичка, но както и да е. И сега го разбъркваме много добре. Сега, ако ползвате бяла захар или еритрол, или да речем стевия, ако ползвате други такива посладители, цветът ще е малко по-различен. И сега продължаваме. Ето, това ни е цялата хомогенна маса. Това всъщност ни е тестото, така наречено тестото. Сега, какво ще направя в момента? Къде ми е четката? Приготвих четката. Искам малко да си подготвя малко, ако може, тавичката. Какво правя аз с тавата? Ще си я намажа малко с масълце. Използваме точно този вид тава. Все едно, че правим хлябче, като лоуф ще стане. Ако нямате, не се притеснявайте. Използвайте квадратна или кръгла форма. Зависи какво имате у вас. Аз съм си приготвила една лентичка. Защото просто по-комфортно ми е. Обичам, като правя моите торти и кейкови, обичам винаги да си подплатявам тавичката с хартия за печене. Точно тази, която я виждате, разбирате ли. Ако нямате, не е болка за умиралка, не е края на света. И какво сега правим? А, печката вече е готова. На 160 градуса съм направила температурата там. Сега си поставям
съставката в тавичката. Всичкото трябва да влезе в самата тавичка. То после ще се дистрибутира много добре, когато вече температурата започне да му действа вътре във фурната. Фурната ми е претоплена, както казах, на 160 градуса. Аз имам цял репертуар на тези видови кейкови и торти, трябва да ви кажа. И това е един от най-успешните. Просто е наистина страхотна вкуснотия. Да ви кажа, това много добре се замразява също. Като го направите, като се изготви чудесно, като се изпече чудесно, може да направите двойна, тройна рецепта и да си го замразите. И после при размразяването, пак чудесно, като в ресторанта, точно така правихме. Правихме доста по 10 и ги замразяваме и са ни готови. Така си правише мизонпласа при нас. Ето сега, момент, че още едно ми трябва. Ето, вече съм готова. А и така, не е нужно чак толкова да се притеснявам, защото в крайна сметка то ще се раздребитира вътре, ще се разпредели чудесно. Както ви казах, температурата ще му подейства и то ще се полегне много добре, но е така, го заглаждаме лекичко. Уау! Ако знаете колко е вкусно. Сега, добавих ванила. Но ако имате есенция от шампа стъкно висококачествена, там може също да го сложите. Влиза във фурната, ще ви кажа след малко за колко време. Той 60 градуса и 15-20 минути почвам да проверявам. Така че нека да изчакаме малко да видим какво ще стане. Сега, 20-25 минути на моята фурна е много силна. Мисля, че е готово. Сега ще го вадя. Окей? Не забравяйте, че няма брашно. Ядките имат сладкост в тях и се готвят по-бързо. Пекат се по-бързо. У, чудесно! Охо, чудесно! У, миризмата е чудесна. Ето го. Ха, хайде да го разгледаме сега. Да. Като го пипате, трябва да има лека пружинка в него. Много лека пружинка. Леко да е напукан отгоре. Ето сега да ви дали ще мога измъкна. Момент. Ще мога само ако освобода леко страничките сега. Защото искам поне да видите. В момента няма да го консумираме. Ще изчакаме докато е изцяло охладен. Апа. Аз винаги си го правя по този начин, за да ми е по-лесно. Ето каква красота излезе. Вау. Изцяло е готов, мек е. Може би се чудите това какво е. Това е така нареченото Meadow Sweet или ливадник. Сега в България май го наричат тъжен ливадник, пък в Англия го наричат сладък ливадник. Ще декорирам кейка точно с това. Това е чудесно за чай. Страшно вкусно е. А цветята, ако ги кристализирам, пък са муа, чудесни. Нека да изцени и ще си го хапнем. Готови сме. Преди го отрежа, искам да го довърша малко с еритрол. Това нали не е такава пудра захар, защото аз не използвам бяла захар и не искам да имам никаква бяла захар. Окей? Okay? Затова използвам малко на еритрол, малко окей. Okay. Нека сега да видим как е вътре. О, красота! Погледнете за какво става дума. Чудесно е приготвен. Ето. Разкошнотия. Супер вкусно, супер сочно и мекичко е вътре. Боже мой. Обаче, аз много обичам кисело млеко. Сега ще направя един куинел и ще си го сервирам точно с киселото млекце. Страхотно вкусно тия ще стане. Ето отгоре една ягода. Една красива череша. И на всяка цена ливадника. Погледнете за каква красота става дума. И ето това ви е може би един от най-леките, най-финни, най-вкусни,
невероятно приятни, в същото време много елегантни, страхотно безценни рецепти. Тази рецепта е била в моето семейство с много години. Много ви моля, направете, опитайте я. Не забравяйте да се абонирате, натиснете бутона subscribe и камбанката, за да сме заедно, да чува вашето мнение. Айде до скоро, че виждате ли, тук пак се готви. Следващата рецепта вече е в пълен ход. От моята кухня във вашата кухня. До скоро. Чао!